Дядо Коледа много подаръци си донесъл тази година. Дядо Коледа му се... Тежко ли ти е, дядо Коледа? От крижата. Еми... От крижата. Да. За Наси. Танаси? Ау! Чакай, казвай. той казва песни хубави. Песни. Давай. На Мегданя. Давай на Мегданя. Мегданя сред село залюляло се хоро. На Мегданя сред село залюляло се хоро. Иде вреде залюляло се хоро. Иде вреде залюляло се хоро. Момче хорово си бяла кърпа маха се. Момче хорово си бяла кърпа маха се. Бяла кърпа маха се. Още по-силно. Още по-силно. Бяла кърпа маха се. Викай, така! Страшна песничка ви. Да. Дрехи. От дядо Коледа Креси. Тука, ела. Тук ела. Разборничка. Песничка или стихотворение ще кажеш? Давай. Ауче, хубаво. Силно. Някна опъти се вдига, дядо Коледа пристига. Друго. Златна хубава жена, са густая планина. Зън, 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 зънци звънят, слага 70-та спил. До да знае той, що носи, се наскачат голи боси. Изтегни на сум без край, дай на мене, дядо, дай. На мене кукла, на сиян топка и барабан. Браво! Една голяма кукла. Искаш да го видиш? Да. Това не е мой. За дядо Носко. Какво хубаво! Айде, давай. Давай! Какво ще правиш? Аз те казвам вместо него. Айде, машини. После. Да. Тъй. Мале, много ровиш. За Наси. Пак ли? Айде, давай! Момиче. Ти, давай. Момиче мъничко, мали момиче мъничко, що си ми толкова хубаво? От небе ли си паднало или от земя никнало? Не съм от небе паднало, ни съм от земя никнало. И мене майка родила, спряхна ме мляко поила, дисра ме вода скъпала, от звезди люка възела. Силни са ме ветри духали, са ме в люка люлели. Браво! Айде! Как е това, Бог? За Креси. Айде пак! Песничка или стихотворение? Песни. Айде, бе. Кой е това? Съврените годишки са дядо в нас. Деси са веселушки, се натъка пред нас. Подаръци сте има за всички охрасе. За Коледа да лушнем и косе. Подаръци сте има за всички охрасе. За Коледа да лушнем и косе. Айде, браво! Стига толкова! Стига! Браво, Креси! Браво! Бокс! Като моето е ето го. За Орхан. Кой? Орхан! Я дай да видя. Нямаме такъв! Някаква бърквация! Не трябва да креси да! Ти не можеш да четеш, бе. За Ксения. Дай го на баба ти! Благодаря! Да видим само Да видим ли, айде? парфюм. Ко става, бе? Ксения. Бабо Ксения, много си слушала! Ма много си слушала нещо! Да. За нас. Ти само одеш, бе. Ти са... Ама той не само яде. Тук, хода, брат.
мале. Аха. Гошо! Да си жив и здрав. Чакай! Кой? Кой си беше? Не знам чаните. Той не го... Значалите полета, ама. Ето да е стимуляра. Нас мълчаните полета, ко беше? Пеят медени звънчета. Писа наша напремина бялата партина. Оп! Супер сме, бе! Станати ли е? Уха, съм голям подарък. И аз да и мисля. Може да е за мен. Това са не. Те с ръкавици. Еми, студено е на Северния полюс, ако искаш да знаеш. Той е замръзнал по дулето. Студено му е. С картичка е. За детето! Кое е дете, бе? Дет почва сил! Тук само имаме едно дете си. Юлето. Юлето, да. Юлето ще. И какво ще изпейте? И косе си пе първия. Какъв сняг бе? Забравяй! Така. Закачаш се да знам кой е, да? Закача се. Ще видите. Женен съм! Женени. За Снежанка ли? За баба Да, Али! Кой е? Баба ма. Няма ли? Ще даме с нас Али една... няма ли? Али нямаме. За Али! Какво ще ви изпееш ти? Ами, посетима дядо Коледа. Нещо на шампо може. Мамо, не е моето. Дали има? Добре. Ти, какво си става? Започва едно Така, Не го къса. Искаш да го видиш? за Надето. Тук съм. Нико. Те бия вместо нея. Мерси. Който е Моля. слуша. Айде, това е моя подарък. Креси, не Вау! бъде сега, баба. Настъпах някого. В къщи ще се кричиш на мама. За Наско. Пак ли? Много подаръци. Браво, подарък. Иди сега там да видим. Остави го Моя. това. Яриш. Остави го това сега. Бележка няма ли тук, бе? Пише, как няма бележка. Скъса се сигурно. Пазете се. Аз ще видя на кого е. Падна бележката. Падна е. На Танасия май. Чакайте, ще видим. Ще видим после, ще намерим бележката. Еми падна. Първо ще... О, подаръка ми! Дайте ми подаръка! Това не е моя! За баба Ксения. Баба Ксения. Мерси. Мокър е. Ами то мога да Еми, ти моя. постави отвънка. Най-после! Много вали на Снежка полет. Не е моя! Вали, Чакайте да видим сега той за кого беше. Записо! Той би се отиде до колата. Като дойде, ще му го дадеме. Моя е! Да. За лекаря на Плейдо. Не. Да. Не. Куква. Я тя да видим. За Дядо Наско. Дядо ти Наско май е най-послушен тази година. Лунохода! За Кристина. Лунохода ли? Уха! Мамо, ти стоиш там в кишенци около тебе, само така. За Танаси. Подаръци около тебе. Още за Танаси, мале! Понита, страшна работа! Гормита, видя ли, бе? Свършиха ли, бе, дядо Коледа? Свършиха. Може ли по една снимка сега? Тя да кали да ти Може да.